Този гълъб е шампион на Европа. Представя една от най-екзотичните английски породи и струва колкото един автомобил. Това са гълъби, създадени от лордове англичани. Той е английска порода, той нищо трябва да има обслужващ персонал. Други гълъби му отглеждат малките птиценца, други гълъби му излюпват яйцата. Той само се представя така и се надува. Запалените гълъбари у нас отглеждат по 100-200 птици, като избират чистокръвни породи. Естествено и грижите за тях са много. Не може просто да ги затворят в клетки. Всеки ден пернатите се хранят, къпят и фризират, за да се показват по изложби. Това е семейно хоби. То се предава от дядо ми на баща ми, от баща ми на мене. Преди години, когато бях млад, тогава най-бедните ставаха гълъбовъди. А сега това е много скъпо хоби. Костоемата е 5 лева. Толкова храна изяжда, докато стане оттам нататък е мерака. А за мераци и войни са се водили. Скоро в Англия беше продаден един пощенски гълъб на цена в злато, колкото е теглото му. Покрай гълъбите могат да се видят още зайци великани и необичайни породи кокошки и петли.